Здравейте хора, днес ще правим ботофлип с Драго, в скоби не е знака. И да започваме. Първи опит, да успешен. Добре, както иде. Той се приготвя и... О, майко! Вау! Какъв е добър! Сега чакайте да се запиша. Така. Не успешно така. Браво, Драго! Сега. Добре, ботофли. Супер! Успях. И една точка за Иво. Така. Сега е Драго. Той не успя. Не успях. Той не успя и сега... сега... Аз ще правя. Не успя. Така да се запиша. И сега той. Сега сме наравно. Още една точка за мен. И ти спиваш да правиш, защото... Така. И... 2 опита за мен, 0 за тебе. Давай. Така. Добре, приключи. И сега. Всеки има по 2 точки. И сега, който първи направи ботофлип, той печели. Сега е моят. Така. Не. Как не? Сега. Сичи, Драго. Така и той. Няма точка. Няма точка. Само да кажа преди това. Който загуби, то неговото наказание е другия да му направи филия с каквото има в хладилника. Тоест, той другия да си направи някаква лоша филия, така че... Не искам да го пиша този хикс. Бе, как иде? Сега. О, не! Той ме би! Така, и това сега Имаме на пауза. моето наказание ще започне. Проблем. Значи, хора, това са съставките. Паприка, от които ще направи Драго сандвич, паприка, майонеза, кисело мляко и този сос. Ето ми е чашата. Ивовската чаша. И ще... Така. Хора, тук той ще ми прави с лошата филия. Слага майонезата. Добре, аз не знам как се слага. Той не знае как се слага. Живе. Слагай. Ти гадно е. За сега майонезата не е лоша, но... Като знам какво неща още сложиш. Ама ще я изядеш цялата. Цялата ли, бе? Цялата ли?
Не, стига, че не изхъбиш. Ще останем без. Добре, спри на пауза. Сега той ми слага отгоре кисело мляко над майонезата. Не. Вижте. Ужасно. Ой, не знам как ще го изям той. Добре. Сега той ще слага соевия сос. О, не! Кисело мляко и соя сосата и сега ще ми слага паприка. Не. Добре, то ти пресема от първи век. О май гад! Това е фейл. Ще го разменим с нещо друго. Да виждаме капата. Ето и горчица. Взимай от хладилника нещата, които. Не. О, не. Вижте как слага горчицата. И сега отгоре един кашкал да плокне. Ти си е много гадно. Как се радва? Ама въобще не е за радването й. Въобще не е за радване. Вижте филията. Вижте филията. Стига с тази горчица, бе, спри да слагаш толкова с много. Раздавахме без горчица и последната съставка. Кашкавал от училище. Домляно. Защо? Разбрах, че той е много претенциозен и не е искал кашкавала, ще ми слага... Не е кашкавал. Ой, кашкавал ли да слагаш? Ей, гаден. Каза каквото искам, сори. И барбекю сос сега ще слага отгоре. Стига, мама сега, бе. Вижте го. Това е просто ужасно. Сега пък ще слага и той. Как се отвори? Чакай, ще взема нож. Един мед. Да гледаме слагането на кашкавала. Ой. Сега и още сос слагаш. Не спомням се, че да ми слагаш колко толкова с продукти. И това аз си го ям. Не, вземи. Стига, бе. Айде, взимай камерата да я го ям. Половинта трябва. Защо го правя? Ти го измисли. Айде, де. Не. Яш. И сега ще се окаже вкусно, нали? Хубава смеска. Яш. Добре, ще направим спирка за вода. Драго и той искаше да хапне. Не знам защо. Как да не гър? Аз щях да повърна. Добре, кашкавалям. Много. Какво мислиш от училище кашкавал какъв да е?
Не лошо, даже е малко вкусно. О, ти не си нормален. Добре, хора, чао!